Ароматът е луксозен и впечатляващ, но кой ли продукт стои зад него? На какво ви мириш? На тоалетна хартия, на дизайнерски парфюм, на някой луксозен ароматизатор, на свещ или, примерно, на етерично масло? Нещо като ароматизатор. Милде. На дизайнерски парфюм. На тоалетна хартия. Добре, хайде да видим. Та-да! Тоалетна хартия. Ароматизатор за вкъщи, тези, които са с клечките. Познах. На парфюм. Лавандула? На лавандула. Нещо като етерично масло. Да, нещо такова, може би. Много хубаво мирише. Да. Нещо с лимон. Аз щях да кажа сапун, по-скоро някакъв такъв дизайнерски, значи може да е някакъв парфюм или ароматизатор за коса. С етерични масла? Да видим. Та-да! Тоалетна хартия, да. Аз имам същата и ми напомня, викам, дали е същата. Не се шегуваме, като казваме, че Милде е като дизайнерски парфюм. Напиши ни в коментар кой е твоят любим Милде аромат. Лилав, син, бял или зелен. И ни последвай за още подобни видеа.